rich looking Asian, they're Chinese. Ако видите богато изглеждаш азиатец, той е китаец. And the truth is, next year China will have a bigger GDP than the United States. И истина, че следващата година ще имат по-голям брутен доход от Щатите, Китай. If you see a smart looking Asian, he's Japanese. Ако видите умен азиатец, умно изглежда, значи е японец. But if you see a handsome looking Asian, ако видите красив азиатец, he's Korean, so that's how you know. Със сигурност е кореец.